Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. С Владимир Владимиров ще говорим за Македония, България, Европейския съюз и изобщо тази заешка дупка, както беше наречена от един американски анализатор. Заешка дупка, в която България е натикана от ВМРО и Каракачанов. Но преди това, като продължение на темата с Антоанета Цонева за това колко е важно Върховния административен съд да потвърди решението на по-долната инстанция и да разреши видеонаблюдението в наброението в изборните секции в, след завършването на гласуването. Важно е да има интернет. Добър вечер, господин Матев, Вихрен Матев, експерт по развитие на интернет. Ще говорим, разбира се, и за този проблем с шахтите, които една от тях отне живота на 16-годишното момче, неузаконени, въпреки искането на разпоредбите на закона по кадастъра. Но първо, какво е положението с покритието на интернет? Това е важно не само за изборите, но и за дистанционното учене. Здравейте, господин Дремджиев, добър вечер на вас и на вашите зрители. Бих си изразил така. Положението с интернета в България е както положението с пътищата в Русия. На няколко десетки километра от големите градове такова животно няма. И го казвам с огромна болка, защото само до преди 10 години България беше в челната тройка по скорост на интернета в света. В момента България се намира на незавидното 56-то място. Може ли да не изпровериха? Можете ли да не докосвате стойката на камерата, защото играе картината? Да. Сме се сринали на кое място от третото? На 56-то място сме се сринали в света по отношение на скорост на интернета, а по отношение на проникване на интернета в слабо населените места сме 30%, което е на последно място в Европейския съюз. Защо това е важно? Защото когато се гласува в секциите, когато искаш да излъчваш на живо видеострим, трябва да имаш много добра и стабилна интернет връзка. Такава връзка, за съжаление, дори и в по-големите градове не навсякъде има. Това е причината да не споделям оптимизма на госпожа Цонева, че нещата с видеонаблюдението на изборите наистина ще се получат. Но поне е важно да има този знак, защото пък е възможно да бъде записвано. Хайде и да не е стримвано, да е записвано. А по отношение на това, което става с онлайн, дистанционното обучение на децата, от това, което казвате, излиза голям проблем. Онлайн обучението е друго. Онлайн обучението се извършва между домашни абонати и повечето домашни абонати разполагат с относително добър интернет. Докато при стримването или изпращането на видео от секция, в която най-често няма такъв интернет, трябва да се разчита на мобилен такъв, нещата не стоят толкова добре. Това са два различни случая. Тъй като интернета така или иначе минава през прословутите шахти, печално известната в София шахта и онзи павилион, чиято собственост май още не е изяснена, поне следствието нищо не съобщава. Какъв е проблема с шахтите? Защото от тях зависи и този въпрос за интернета. Колкото и да ви е чудно, проблема с убийството на момчето и проблема с убийството на интернет имат един общ корен. И той се казва неизяснената собственост на физическата инфраструктура, която се използва за доставката на интернет и електроенергия в България. Има ред закони, които още от 2006 годината чак до сега просто държавата отказва да ги изпълни. Например, едното изискване е електроразпределителните предприятия още 2006 година бяха длъжни в двугодишен срок да прехвърлят всички съоръжения на осветителната инфраструктура към общините. Това нещо на много места не е направено, а там, където е направено, все още има пазарлъци точно какво е такава инфраструктура, стълба, включва ли се към нея или не се включва и така нататък. Само преди 3 години под натиска на Европа излезе един закон за изграждане на електронно-съобщителната инфраструктура, който е чудесен по своята идея и цели да поевтини, да
забърза и да улесни разгръщането на електронни съобщителни мрежи, да ги докара до най-далечните абонати в най-далечните села. Но ние по типично български образец му намерихме цаката и на този закон и на практика направихме така, че не ние интернет доставчиците, а държавата направи така, че този закон да не работи. За съжаление, това е задача за следващия парламент. Вихрен Матев, благодаря ви.